Здравейте, пичове, здравейте и добре ушли в... Абе, сега не знам как да го започна това. Както може би ви знаете, в едни добри стари времена изглеждах по този начин. Ето тук ще лея снимката. И от известно време нещо почнах се чувствам зле. Чисто психически се чувствах зле, защото не съм тренирал от супер много време. Та, тръгнахме на фитнес. И тук преди да, нали, бейтно съм ви с тъмнела, еди, какво си, еди, що си, нали, всичко е точно. Исках само да кажа няколко неща, защото със сигурност ще има такъв тип коментари. Аз не съм фитнес-инфлуенсър. Или поне едва ли, нали, това видео искам да го направя, защото искам да дам така начало на една позитивна трансформация в своя живот. А вече нататък никой не знае как се случат нещата, но честно казано, гледайки българските фитнес инфлуенсъри, без да цитирам имена и така нататък и така нататък, напоследък гледам, че се зародиха изключително много хора, на които реално не им личи, че някога са стъпвали в зала или са спортували какъвто и да е спорт, а даже са и треньори. И пак казвам, това е моето лично мнение и затова реших, че с течение на времето пък мога да станем фитнес инфлуенсър, нали? Но предполагам следващите 3-4 месеца няма да има съдържание свързано с фитнеса, поради простата причина, че 9 години не съм тренирал. И въпреки, че не ми е напълно непознато, нали, просто имам нужда да се аклиматизирам, защото няма как да стане, нали, аз реално не излизах от залата около 4 години и всъщност 9 години са минали и аз сега изведнъж да стана вау, нали, то има как да стане, но това не е моя ресор, аз, нали, игли не искам да използвам. Така че в това видео това исках да ви кажа, че всъщност по-нататък може да има някакви такива видеа, като аз не съм капацитет, нещата, които казвам и ще казвам, работят за мен. Не съм инструктор, не съм какъв беше. И тия неща ги казвам, защото аз не стъпвам за пръв път в зала и не ми е ясно всичко, но мога да кажа, че смятам, че доста неща са ми ясни. Покрай спорта и фитнеса през годините, в които съм спортувал баскетбол активно и нали, времето, в което живеех в залата всъщност, нали, сега, резултатите ми не са, няма как на 85 кг, като на снимката, която видяхте, да си с 50 ръка. Всъщност то може и да може, въпросът е, че тук говорим за нещо натурално и нормално. Така че с времето мисля, че нещата ще се получат и може някой ден да има промокод NoobCleaver за протеинче. Но до тогава ще ви апдейтвам от време на време, примерно след един месец, някакви такива неща. Няма да си слагам някакви снимки, тип вижте сега какво шкембе имам, вижте какъв сикспак имам, поради проста причина, че най-вероятно ще стане наистина, ще изглеждам наистински добре, може би лятото. Ако всичко върви по план и тренировките върват. В момента тренирам 6-1. 3-1, всъщност 3-1. Тоест 6-1. 3-1-3. И аз винаги съм тренирал така. Гърди бицепс, рамо трицепс и гърба е сам. Като краката се правят в почивния ден. И аз не ги боря за тренировка, защото аз никога не съм се предобрил с крака, поради факта, че от най-вече тичам, правя напади, всякакви такива скачания на въже и това онова. В смисъл не правя лег преса до наакване и всякакви такива работи. Просто бавно-бавно, те краката ми са реално най-нетренираното нещо в мене, защото с годините само тях съм натоварвал, при да почна с, нали, от баскетбола. Така че това е. И намерих си един фитнес доста приятен. Всъщност чудех се къде да отида да тренирам. Имаше няколко варианта. Исках да хода в Пулса, обаче
100 лева на месец, плюс договор, плюс еди какво си, това няма да се случи. Въпреки че много ми се ходи там, защото парна баня, туйно и лукса, нали? И може да ходиш в цяла София, нали? С картата, нали? Обаче аз не искам да дам 100 лева, да подписвам договор, да им дам предизвестие един месец и всякакви такива неща. Аз просто искам да ходя на фитнес и намерих една малка залечка тук на 3-4 км. Мисъл, не е в Люлин фитнеса. Гледах Титаниума, много е наблъскано тук с лоши хора и с такива тегави пичо. Аз обичам просто отива в залата, си сложа слушалките и да си тренирам. Нали, постоянното сравняване и съревнование, кой ще е по-нацепен и кой ще се съблече първи гол, не съм фен. Аз не съм ви го казвал на вас, YouTube. Аз преди тренирах, като тренирах в Красна поляна, 28. Това е за хората, които са от София, може да го знаете. И най-вероятно, като изтече този месец, пак ще ходя в 28 да тренирам, защото реално там започнах да тренирам и там има всичко, което ти трябва. И това е точно железарска заличка, малка, познавам се с хората и все едно съм си вкъщи. Така че, това е. Смятам, че мина времето, което да лежа и да се разплувам, защото онзи ден се мерих, висок съм 98, тежа 93 кг. Тежах около 103-4 преди 2 месеца и изведнъж почнах да правя вариация на фастинг, така да го кажем. Вариация на фастинг правя, мисля моя си. И всъщност тия килограми ги свалих, много бързо свалям аз, тия килограми ги свалих за месец и половина. Значи от 102 до 10 кг свалих, така да го кажем. И най-интересното е, че аз 10 години не съм се мърдал, нали, активно. И всъщност аз съм почти на същото тегло, на състезателно тегло, в смисъл снимката, която видяхте, на тая снимка всъщност, ето тук, пак ще покажем, съм 83 кг. На тогава бях реално около 3 см по-нисък. Аз пораснах между другото накрая, тогава бях около 3 см по-нисък, но вие няма как да го забележите това. Но идеята ми е следната, че всъщност аз най-вероятно ще се върна към същото тегло. Може би около 90 кг ще бъда, но това е доста добре, защото това са едни 7 кг отгоре, нали, с годините. Всъщност човек натрупва и точно възрастта, в която се намираме, нали, благоприятства по-лесно. По-лесно ще изглеждам голям, така да го кажа. Така че надявам се да мога да споделя резултати след месец-два. И сега много бавно се тренира, много спокойно, лекичко, познавателно. Все едно никога не съм влизал в фитнес, не за друго, защото имам тенденция да се пренатоварвам. Тук не става въпрос, че нещата, тежестите, с които правя упражнения, са прекалено, нали, вау, да каже някой да ми завиди. Не, просто за мене, като човек, който не е тренирал 9-10 години, не е хубаво. Един път съм правил грешката да почвам фитнес, така аз затова спрях. Да почвам, нали, да почна отново и да спра. Значи искам да ви кажа, че не можех да седна на тоалетната след крака. Ама в продължение на една седмица не можех. Изпитвах болка, не болка, пищях и не можех да си обърша задника. Извинявам се, че го казвам, ама точно така. Защото просто се бях се унищожил. А сега всъщност целя бавно така за един месец да навляза в, нали, малко се тонизирам, то във форма, много далеч съм от форма, аз не приличам на нищо, но да вляза във форма и в някаква форма, за да може след това да започна да работя върху прелей неща и най-важното от всичко, трябва да започна да тичам и да правя кардио, което е нещо, което мраза, обаче няма как. И ако ви дразни, постоянното зум идване и зум аутване на камерата, мислих си да го оправя преди да започна видеото и тотално забравих да го оправя, затова извинявам се, ако ви е дразнало до сега. Така че това е всичко. Ще ви известявам и тук в Instagram, в TikTok, отдолу са ми линковете, последвайте ме и надявам се да се получат нещата. И така. Лека вечер и пожелавам.
в момента, в който гледате това видео, ако е на 12, на 18 декември, точно след като видеото бъде качено, това е само за 18 декември, да не го гледате след 2 години, на 18 декември 2023, ако видите това видео, стримът е пуснат, така че заповядайте на стрим. Много ви обичам и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!